Общинското предприятие, стопанисващо горите общинска собственост на територията на Разград, може вече да извършва административно-наказателна дейност. Това става възможно по силата на нов закон за горите, който дава подобни правомощия. На заседание на две постоянни комисии към Общинския съвет в Разград по управление на общинската собственост и по околна среда, селско и горско стопанство бе разгледан въпросът за вменените нови отговорности по контрол и опазване на горските територии. Ще се води и регистър за административно-наказателната дейност, за продажбата на дървесина, както и за установяване на щетите, извършени от нарушители на територията на общинските гори. Служителите ще определят и стойността на иззетите вещи при установяване на нарушения. На предстоящото заседание на Общинския съвет ще се гласува и нова структура на Общинското предприятие Разград Лес, която нараства от 34 на 36 души. Допълнително ще бъдат назначени лесничей и служител. Сесията ще може да наблюдавате на 24 януари пряко по телевизия КИС 13.